Калинки, с тебе се познаваме от повече от 10 години вече. От какво заболяване те лекувах преди 10 години? Ами, много силно и непрекъснато орегване. И хълцане, мисля. И хълцане, заедно, за което лежах в Велико Търново болницата 6 месеца бях на лечение. Да, след това беше ходила на други места. След това ми казаха за други билки да вземам, обаче не ми помогнаха. Пуснаха ме от Търново една седмица на домашна почивка, отидох се да видя моите родители. Сестра ми беше там и тя... Бяха предложили да те пенсионират за това нещо. Даже бях подала документи за пенсиониране. И през време на пенсионирането, през срока, който течеше, аз идвах тук и започнахме лечението. И съгласно спазването на указанията за ползване на билките, аз се почувствах много по-добре. След третия път, като употребих дозата, прекъсна напълно. И около 10 години вече този проблем... Ами, почти 10 години, без 1-2 месеца, 10 години идвам. Това проблем не беше на дневен ред. Да. Сега след един стрес тук... Ами, от 1 година съм без работа, година и 4 месеца съм без работа. Просто... Започва да се връща. Може би на психическа основа, на нервна почва, всичкото... Да. Това ще слабо се появява, но се появява. Да, сега ще го парираме това нещо, но 10 години не е имало никакъв проблем. Добре, благодаря ти много. Моля.